Сега, уважаеми зрители, ще ви потопим в магията на стъпките, а наш гид ще бъде Георги Пейчев, Степа. Степ-танцорът е с повече от 40 годишна сценична дейност, талантлив, неуморен и жизнен. Миналата година той взе няколко престижни отличия и продължава да е любимец на публиката не само у нас, но и в Финландия и Норвегия, където е работил. Не всички знаят откъде идва прякорът му. Това преди много години се случи, когато започнах така активно да танцувам на степ. Макар че съм правил първи опити някъде преди 70-те години, но става въпрос, че това се даде от само себе си. Това в мелницата, професионалната мелница, с течение на времето, с така малки участия, с теб, след това почнах по-активно да участвам в програмите с теб и тогава така някак си излезе от само себе си псевдонима Степа. Степа, Жоро Степа и така се остана. Утвърдих се като Жоро Степа. Като Георги Пейчев никой не ме остави вече. А защо се спре точно на този танц? Някъде между 62 и 3 година, след като бях играл 6-7 години акробатика и тогава дойде цирк Буш. Много така, с много атрактивно участие на един негър, който танцуваше. Степ, аз не му помня името, защото много отдавна името не се спомням. И тогава му впечатли много, това ми се видя нещо като извънземно, нещо страхотно. И тогава, може би, той ми е вкарал вируса. Жоро Степа е една от легендите на вариететните програми, които вече са част от историята. Има ли шанс да се завърне? Не мога да кажа, защото сега съвсем се промениха нещата. Всеки ориентира детето към бизнес, съвсем други неща, но който си е роден да стане артист, мисля, че ще успее да. Нашата работа е хронология и решение. Това е танца. А какво ти крепи да продължаваш да танцуваш? Аз вече 61 година танцувам. Сега на януари навършвам 66 и от 5 годишни съм започнал да танцувам. Просто това ми е съдба. И аз не мога да си представя по друг начин живота. Просто поженирам вече 61 години и дай Боже, да съм жив и здрав, ще продължа колкото мога, като имам сила и енергия. Човек трябва да се развива не само материално, но на първо място духовно. Това е философията на живота според Жоро Степа. Аз съм православен християнин, вярвам в Бог и както ние физически, ние повече се отдаваме физически за тялото. Хапваме, пиваме всички удоволствия материални и става мъртва душа в живо тяло. Пожеланието на Степа за новата година е в Рими, които той много обича. Без име не идвам, вие дайте ми име, безлика дохождам сред вас в света, такава ще бъда, каквато съм име, воля да отпратите към личността. Такава, когато си я направим ние, дай Боже, защото казва, че е буен поток с златен прах. Да запретнем ръкави, да извадим златния пясък от реката от новата година, за да живеем по-добре. Това беше всичко от нашата светска вълна. Бъдете здрави!